Господин Орманджиев, първо честит празник. Какво е настроението в клуба предвид така по-специалния ден? Благодаря. Честит празник на всички армейци. 75 години ЦСКА, 75 години слава и история. Знаменита история, емблематични представания, емблематични мачове на ЦСКА. Така че и това е част от събитието днес. Затова и правим ден на отворените врати, в който всички могат да се докоснат до атмосферата, която е в съблекалнята и атмосферата, която е на стадиона. Също така музеят е отворен, а пък тук зад мен виждате и фотоизложбата, която е подготвена специално за събитието, специално за 75 годишната, като и в фен магазина има фланелка, фотоалбум, значки, шалове, всичко, което е направено с много любов, специално за празник. Определено е специален ден. Няма как да не ви попитам, предвид специалния празник, със сигурност искате да зарадвате и феновете с титла. Какво мислите спрямо за последните матчове на отбора и така загубата от Удогорец? Да, разбира се, че искаме да зарадваме феновете с титла. Това е и зададено в ДНК-то на ЦСКА, да се бори за титла. След матча с Удогорец, разбира се, имаше голямо разочарование. То беше свързано и с това, че преди самия двубой имаше много положителна атмосфера. То беше истински празник, толкова много хора не бях виждал отдавна на нашия стадион. Но в крайна сметка, въпреки че смятам, че бяхме по-добри отбор, загубихме, но ето веднага в следващия матч безапелационна победа с 4-0 срещу Хебро, която беше изключително важна за морала на отбора. И от тук нататък имаме още 6 финала, в които ние все още държим събитията в нашите ръце, така че ще дадем максимума от себе си и ще се борим до край. Предвид наказанието, което получи ЦСКА с матча с Лудогорец, ще обжалвате ли? Какво мислите по това? Мислите ли, че има вина ЦСКА или не? Първо ние веднага след като разбрахме нашето наказание, подготвихме с юридическия екип жалба, където сме се обосновали и където много ясно сме поискали доказателства за тежко пострадалите, доказателства за това с какво е бил оцелен футболист на Лудогорец и служебно или длъжностно лице. Искам да кажа със сигурност, поведението на шепа хора, което е абсолютно неприемливо, което прескача всякакви допустими граници, вреди на всички останали и от това страдат всички останали привърженици, страда и клуба. Хореография, песни, скандиране, това, което правят нашите фенове, тази подкрепа, тя е безценна и ние се нуждаеме от феновете ни във всеки един двубой. Така че не би трябвало ние самите да даваме повод за наказание. Отделен въпрос е, че наказанията, които получаваме, при нас се излива цялата строгост на закона. Наредбата се следва буква по буква, така и трябва да бъде, но нека така да бъде равнопоставено към всички отбори в първенството, а не за едни да може, за други да не може.